Здравейте, приятели на Дечко! Днес отново сте с мен доктор Ангелова и ще разговаряме по въпроса как да предпазим новороденото през лятото. Независимо, че лятото вече е към своя край, все още очакваме горещи летни дни и мисля, че нещата, за които ще ви спомена и ще ви наблегна в тази презентация, ще бъдат много полезни за вас. Новородено е детето от деня на раждането до 28-ния ден след раждането. На пръв поглед, това е едно малко беззащитно същество, за което е нормално вие да се притеснявате. Но не всичко е точно така. Вие не трябва да изпадате в паника, ако разберете, че някой от околните дете или възрастен, който е бил в контакт с вашето дете, се е разболял от толкова често срещаните през лятото летни вирусни инфекции. Например, с повръщане, с температура или с дистептични изхождания или с други прояви. Във вашето дете, по време на бременността, по трансплацентален път са преминали определени антитела, които ще предпазват вашето дете почти до навършване на 6-месечна възраст от всички заболявания, от които майката е преболедувала до този момент в своя живот. Освен това, трансплацентарно са преминали и антитела спрямо ваксинопредотвратимите заболявания, към които майката е била имунизирана. Така че това малко същество не е толкова беззащитно. Още с първото посещение при вас, вашия педиатър ви е дал необходимите съвети. Аз също ще говоря за това. Никога не е излишно някои неща да бъдат повторени. Едно от първите неща, за които обръщаме внимание при първото посещение при вас, е температурата, при която трябва да се отглежда вашето дете. През зимата това е много лесно. Да кажем 24-25 градуса за дневна температура и по-ниска 19-20 за нощна температура. Но в горещите летни дни, когато навън температурите са над 30, да не кажа над 35 градуса, това е много трудно постижимо. И следва първия основателен ваш въпрос. Може ли детето да се отглежда при включен климатик? И аз съответно ви отговарям да, най-добре е това да бъде в съседно помещение, но ако не е възможно, преди поставяне на детското легло, трябва да направите проба с включване на климатика, да се определи посоката, в която той обдухва и съответно детското легло да бъде поставено в място, където няма да бъде създадено въздушно течение, което може да доведе до преохлаждане на детето. Много майки питат, може ли да се отваря прозореца в детската стая? Разбира се, че може. Необходимо е свеж въздух да влиза в стаята, но пак следва но. Няма отворена срещуположна врата, т.е. отново се създава течение, което може да преохлади детето. Но вие всички, или почти всички, използвате така наречените обиколници за детските легла, които предпазват вашето дете от вероятността за създаване на течение и съответно простудяване на детенцето. През лятото е особено важно детето да бъде леко облечено с подходящи дрешки. Майките питат колко и какви. Отговорът е много прост. Един слой повече за детето, отколкото дрехите на майката. Съответно, дрешките трябва да бъдат памучни от леки дишащи материи, които да позволят съответно и дишане на кожата на детето, да не се запарва, тъй като детето до навършване на 2-месечен възраст не може да се изпотява
и съответно при прегряване става неспокойно, появяват се обриви, които преминават след това дрешките се намалят, се душче, потуши се кожичката, тези обриви изчезват. Най-доброто за детето, винаги казваме, е естественото хранене. Тъй като с кърмата отново преминават антитела, които ще го предпазват от определени заболявания, особено от храносмилателни разстройства. Но това не винаги е възможно. Така че децата, които се хранят с адаптирани млека, винаги трябва да знаете и да спазвате биберона за хранене на детето, да се приготвя непосредствено преди хранене, тъй като няколко минути са достатъчни в приготвеното мляко да настъпят ферментационни процеси, а в по-неблагоприятни случаи и да бактериално замърсяване и съответно детето, хранено с такова мляко, да получи неблагоприятни последици, като колики, подуване на коремчето, повръщане, а в по-тежки случаи и диспептични изхождания. Една диария може да доведе детето до обезсъдняване и съответно да се наложи то да бъде прието в болница с съответно парентерално лечение, обедняване и така нататък. Споменах обедняване. Много от колегите не препоръчват на майките да дават вода на децата. Аз обаче съм от другата група педиатри, които препоръчвам даването на вода на детето. Майките питат колко вода трябва да изпива детето. Например, едно 3 кг дете по старите препоръки можеше да изпива между 100 и 150 мл преварена вода. Но сега отговора е, на детето му се дават вода, колкото желае. Но започне ли да пие повече от тези 150 мл, ако е 3 кг, или 200 мл, ако е 4 кг, трябва да се замислим дали детето не е гладно. Има прости тестове, с които да разберем, детето е жадно. Ако пипнете фонтанелката, тя трябва да бъде на нивото на черепните кости. Ако е много като гладинка, детето е жадно. Поглеждайки устничките на детето, ако са суховати, това също означава, че то е жадно и трябва да му се предложи водичка. Друг важен въпрос, който се задаваме и на който обръщаме внимание при първото посещение при вас, е хигиената. За хигиената на детето е много точно и ясно казано. Българските деца ги къпем всеки ден, особено през лято. Важна е хигиената на тези, които най-често контактуват с детето. Майката, разбира се, ако е кърмачка, преди всяко кърмене трябва да измива гърдите с топла вода и поне два пъти през деня с вода и сапун. Детето трябва да се поема с измити с вода и сапун ръце, по-големи сестрички, братчета, хора възрастни, които помагат на майката, трябва винаги да бъдат с измити ръце и чисти дрехи. Майката, когато кърми или дори когато храни детето с биберон, трябва да има специална пеленка, която да отделя селцето на детето от нейното. Същото важи и за другите, които поемат детето на ръце. Споменахме за хранене с биберон. Казахме, че бидероните трябва да се приготви млякото в тяхното средство преди хранене. Трябва да бъдат и стерилизирани, особено през лятото. Измиването само с гореща вода не е достатъчно, за да премахне евентуално бактериално замърсяване.
Когато дойдем при вас, друг въпрос, който ни задавате, е кога можем да излезем на разходка. През зимата това е по-късно, към 14-я ден. И то при условие, че има определени температурни норми, които да се спазват. Например, 5 градуса температура, да не вали дъжд, да няма мъгла. През лятото е малко по-различно. Детето може да бъде изведено към следния ден, но винаги става оговорката. Няколко дни преди да излезе на по-дълга разходка, детето трябва да бъде акклиматизирано по 5 минутки, да бъде извеждано на терасата, да бъде увеличаван този престой всеки ден с по 5 минути, например, докато направите 30 минути и вече може да излезете на разходка. По време на разходка, горещите летни дни трябва да се съобразявате с температурата навън, разбира се. Всички знаете, че това се прави рано преди обяд, до към 9:30-10 часа, след обяд след 18, даже след 19 часа и детето трябва да бъде леко облечено, както е било облечено в къщи. И детето, за което говорим, а именно новороденото, има много нежна кожа, не трябва крачетата да се показват пряко на слънчевата светлина, тъй като може да се получи слънчево изгаряне. Със съответно неблагоприятни последици за детето, също може детето да препее. Самите вие ще контролирате движението на количката срещу слънцето, т.е. личицето, телцето на детето да бъдат предпазени. През лятото много е опасно, ако пряк досек с детето, с неговата кожичка, влязат пълзящи или летящи насекоми, знаем, че те са навсякъде. Не могат да се използват химични репеленти за намазване на детето, за предпазване от тези насекоми. Така че ние препоръчваме физикалните средства за предпазване, а именно това, което се предлага с вашите колички в комплектите, при които се купуват за бебета, балдахинчета, пеленки, разни по-леки материи, които да се намятат върху количката или пък върху кошарата, когато детето си е в къщи, за да го предпазим от насекоми, тъй като може да се получат местни или в по-тежки случаи и общи алергични реакции, съответно с много неблагоприятни последици за детето, а съответно и за притеснение от ваша страна. Всички тези неща, за които говорих в момента, разбира се, са ви известни. Но никога не е лошо някои неща да бъдат повторени. Аз ви благодаря и ви пожелавам да сте здрави не само до края на лятото. До нови срещи!